Това е времето, когато бях на курсове по суджок. И в момента гледах този отразък от миналото. След събота ще бъде изпитан. Това съм аз. Бъдеш доктор. Това е барлогата на жена Явор. И в момента сме трите меченца. Аз съм най-простото меченце. Защото не искам да бъда сложен. Не е добре сложен. Малко чалкичка, сега свалям тук едни тази боксерски уроци. Минерална водичка. Малко чалгичка, така да вика стилианчо, плея. Спръсна. Това е образ прилича на Стивън Кинг. Да, да. Утре трябва снимам как тръгвам от тук, как отивам на уроци и всичко. Чао!